Здравейте, мили шестокласници! Продължаваме и вашия годишен преговор. Пета задача. Дадени са числата 3, 0,73, 3, 4, 5, 6 числа имаме. Колко от тях имат модул по-голям от 0,5? Така, първото с по-голям модул от 0,5 е числото 3. Това има по-голям модул от 0,5. Второто също има модул по-голям от 0,5. Тук има едно минусче. Така, трето имаме ли 0,2 с по-малък модул, няма да го пиша. 0,700 също има по-малък модул. Ако си представите 0,5 като 0,50, модулът на 0,50 ще е по-голям. Така, и 0,700 прескочихме, продължаваме с 0,375 хиляди. Тук сега пък да добавим една 0 още към 0,5. Така, отрицателното минус 0,375 хиляди е с по-малък модул от 0,5 и последно минус 1,2, това е с по-голям модул, разбира се, от 0,5. Така, числата, които имат по-големи модули са тройката, 0,73 и минус 1,2. Три числа. Верен отговор В.